Здравейте, това е първия пробен епизод на нашия опит за дискусия. Днес ще говорим за... Трябва ли да се говори за контролирания вот публично? Нали така? Трябва, обаче зависи какво е говоренето. Така. Кажи си твоето мнение. Това като кажи си думата. Ами... В България имаме навика да заклеймяваме. Не само по. Добре, слушам. Хората, когато се говори, се взима много крайна позиция. Това е лошо, това е добро. Аз мисля правилно, тя не умее да мисли, но когато мисли... Това беше прекалено вече сега. Тук малко прекрачи границата. Добре, да хубаво, тя е умна. Тук пак прекали. Добре, тя е умерено умна юристка. И по-добре има от нея, но с нея ще се дръгна. Кажи по същество. По същество. Може да се говори за нещо, но не бива да се сочи с пръст, да се заклеймява. Ей, ти! Това като в ония плаката там с Чичо Саунд, ето, ти записали се в армията. Ти защо си продаде гласа? И тук извинявай, ако те прекъсвам, но в случая, по мои наблюдения, се говори срещу контролирания вот, най-вече по отношение на хората, които упражняват контрола, не се заклеймяват хората, които гласуват контролирано. Айде бе! Аз поне не съм видяла някой, да заклеймява такива хора. Примерно Дримчиев там в неговото предаване и неговите гости. Уния там тапанари, дет си продали гласа за 100, за 200 лева, за 50 лева на кой смотания циганин, помак или турчин. Ония е глупав и затова той продава бъдещето на децата си. Отделно, според мен, дори това да се прави, наистина трябва да се казва какво е редно и какво не, защото по някакъв начин да се показва кое е редно, кое е неморално, защото в момента обществото е с много изгубени морални ориентири. Наистина много хора, те не се ориентират кое е правилно и кое не е. И трябва да се говори. Те може да са очевидни неща. Няма нищо очевидно в това. Няма нищо очевидно, че не трябва да се купуват гласове. Добре, надписа какъв е? Купуването и продаването. Да. Темек, и той, който продава, също е виновен. Да, то е престъпление. Добре. Обаче няма осъдени продавачи. Има само... Продавачи? Няма. Те и купувачи май няма. Няма представа дали има осъдени продавачи. Те няма сигурно арестувани. Ако наистина няма осъдени продавачи или са много малко, това е срещу твоята теза, че не трябва да се заклеймяват. Че смисъл, че са били заклеймени, те не са заклеймени са. Не съм добре, кой ще излезе да ти каже, аз си продадал гласа? Така, аз имам наблюдения в по-малки населени места. Там даже открито си се говори за това нещо и много голяма част от хората, нормални хора, го приемат едва ли не за нещо абсолютно такова ежедневно в реда на нещата, се отиваш да си купиш нещо от магазина. Точно го няма това заклеймяване, което ти казваш. В смисъл, хората масово, примерно в едно населено място, да има едно такова масово негативно отношение, порицаващо срещу тези действия. Обратното е. Чакай. Аз говоря за съвсем друго нещо. Значи, тук след протестите срещу Пеевски, тръгна в неговите медии, тръгнаха да казват, уния протестиращите, умнокрасивите и уния глупаво-грозните, дето не се бунтуват. Тия дето се бунтуват с умнокрасиви, тия тук, те са надути, уния са образованите. Мисля, тръгнаха да противопоставят хората. Така, аз по този въпрос също искам нещо друго да ти кажа. Ето сега само довършвам. Значи, ако то веднъж е започнало. Кой не си продава гласа? Не си продава средната класа и осъзнатите хора. Образованите, добре образованите хора с прилична работа, той не си продава гласа. Да, нали? Би трябвало. И
в общия случай. От друга страна, тия хора какво казват? Нали? Ти не трябва да си продаш гласа. Обаче, как беше? Има една приказка. Сития на гладния не вярва. А кои си продават гласа? Хора, които нямат избор. Не е така, като да нямат избор. Не съм съгласна. Бобо, имаш избор между това да те набият и това да не те набият. Сега може ли аз вече да кажа? Ако приключи. Така. Това е също един аргумент, че е хубаво, нали, да се говори за тези проблеми, че това са такива като обществена тайна по малките населени места, защото в София, нали, аз не съм чула от някой познат да говори за купуване на гласове от собствен опит. Нали? Обаче по по-малките населени места хората от собствен опит го знаят и това се говори и си го говорят хората помежду си и така. Добре. И това е точно една тема, която е нали, далеч от жълтоплаветниците, нали, така наречените жълтоплаветници. Тоест, това е тема наистина на такова неабстрактно ниво, което е по-близко до хората и хората имат нужда да слушат за такива теми. А неща, които те са виждали с смисъл, чували са или са виждали с очите си и просто по-близки до тях, така да се каже. Чакай малко Ето тук, на 50-60 метра от нас е Ломско шосе. В участъка между 2 метростанции има поне 7-8 заложни къщи. Тия заложни къщи, има и 5-6 казина. Значи нощно време, ако се разходиш тук, прямо около полунощ, виждаш едни такива съмнителни типове. С едни черни коли, не се спира, правилата не въжат. Ако загледаш пред тия заложни къщи, защото пък бях и в Люлин, същата работа. Пред заложните къщи едни такива полукриминални или напълно криминални типове. И в София съм сигурен, че има контролиран вод. И не са в нашата среда. Да, въпреки че аз с хора от всякакви среди си общувам, но въпросът е, че наистина това е точно не от тези абстрактните теми на така наречените жълтопаветници, които са далеч от хората. Това е точно една тема, която е близко до хората. Неща, които се случват при тях. И според мен хората имат нужда да се говорят за неща, които се случват при тях. Тук съм съгласен. Въпросът е как се говори. Каква е, хайде да кажем, конотацията на говоренето. Точно това е, че всяко нещо, което не е редно, трябва да има осъдителна конотация. Добре, защото хората имат нужда от морален ориентир, според мене, наистина. В смисъл, дори някой вътрешно в себе си да си мисли, че нещо не е редно, ние това май си бяхме говорили веднъж, дори някой да си мисли вътрешно в себе си, че нещо не е редно, друго си е някой изрично да го затвърди това нещо, да го каже категорично и уверено, че да, прави сте, това да ви се струва нередно. Обаче, пак стигаме до хората, които нямат избор. Този, който в София си е продал гласа, той е затънал, примерно, в дългове. Може да има хазартна зависимост, може да е пияница, наркоман. Той човек вече... Той няма изборът. Ти имаш избора. Ти може да отидеш, примерно, на почивка. Той не може да иде на почивка. Ти можеш да си купиш нови обувки. Има хора, които не могат да си купят нови обувки. И това го казвам, нали, от позицията си ти главния не вярва. Нали, ако говорим стрикно за купен вод, нали, пари срещу вод, няма да си оправи живота при всички положения. За тебе 50 лева може да е едно пазаруване в магазина, за някой може да е примерно 5 дена яденето. Въпросът е, че наистина когато хората по някакъв начин, както ти точно много, нали, добре каза, защото аз съм си го мислила това нещо, че образован човек трудно ще си продаде вота. Така е. Защото той знае за какво става въпрос. Ама кой си го продава? Не си го продава той, ето има 2 магистърски степени, примерно, или една. Не, защото той си обяснява връзката между нещата. В смисъл, и нали, как да кажа... образованието ти дава някаква база. Ще ни се получи, нали? Не знам. Разговор. Чакай, имам още!
Чакай. Добре. Да те чуя. Така, още един аргумент Давай. за да се говори публично за контролирания вод. Ако има такъв, нали, ние не казваме. Ние не казваме, че юрист съм все пак. Възможно да има. Подозрение. И не е смешно. Комично е. Още един аргумент. Има, нали, ние си говорим, че примерно сме чували от разни познати, от собствен опит, или те са чували от някой, или директно на тях някой им е предлагал пари срещу вод. И така. Обаче има хора, които не са го чували това. Нали, примерно, имат си тясна социална среда, нямат такива познати, които, нали, да са в... Не са го чували това от свои познати, да кажем. Може би са, примерно, по-интроверти, не са социални... Не знам, не, че, нали, ние сме свръхсоциалните хора. И все пак това нещо, когато се говори публично за него, това е една информация, нещо като новини, смисъл те това от свои впечатления не го знаят. Така. Ето, това е още един мой аргумент за това, че е добре да се говори. И другото, което е... Просто аз в момента наистина си мисля, че е лошо положението към морални ориентири и истината, доколко реално в момента, колко хора я възприемат наистина за ценност. Истината. И правото на информация също така. Нали? Защото, нали, тук някои аспекти от нещата не са въпрос на гледна точка, а въпрос на факт. Така. Обаче има един контраргумент, който аз си мислих, нали, на моето мнение. Добре. Нали, защото за контролирания вод говорят политици, нали, масово. Да, нали така? Не. Публично. Една камара, такива НПО-та... Но по големите телевизии, най-вече политиците. Така. И нали, някой може да каже, контраргумент, ама за какво ще ми говорят за контролиран вод? Това е техен проблем. Да се справят с това нещо, да са честни изборите, така те да го направят, нали, ето, участвали са във властта, влизат в парламента. Те да мислят как да го правят, да не ни занимават с празни приказки, нали, контролиран вод, не знам си какво. Тяхна работа е те да го оправят този проблем, да не ни говорят, нали, на нас за това нещо. Това е... Някой може това да го каже, нали така? Как ти звучи? Повечето хора, да, много хора правят разлика между мен, моето семейство, моят живот, моята среда и онези там, дето взимат решенията. Аз също много често разсъждавам по този начин. Да, един вид смисъл някой вече човек изнервен от политиците и да каже какво ми го говорят това. Нали за това са там в властта, да ги решават тези проблеми. Какво мене ме занимават с проблем, който те трябва да решават. Ама не е толкова лесно. Не е толкова лесно. Сега си разменихме мнението. Разбира се. Не, аз не казвам, че го подкрепям. Казвам, че някой може да го каже това. Това има резон. Сега ще кажа обаче моя отговор. Айде отговори за това. Това обаче, според мен, може да го твърди, включително и някой манипулатор. Защото манипулаторите не искат да се говори истината. Не казвам, че хората, които, нали, биха били на такава позиция, че са манипулатори. Това не го казвам. Но това би могла да е позицията на манипулатор. Защо ти говориш като той еди какво си, нали, трябва нещо друго да се направи и така. Нали, основното нещо, което е против това, което сега ти казах, е, че трябва да има свободна информация и така да се каже основно право е правото на информираност. Добре. Включително по Конституцията. Да търсиш, да получаваш информация и да я разпространяваш. Така че моята си позиция си остава това, че трябва да се говори и когато има проблем, трябва да се говори за него, а не да се замита под килима. Добре, аз не казвам, че трябва да се замита, просто казвам, че не трябва да се заклеймява жертвата. Аз не съм видяла до сега да се заклеймява, но дори да се заклеймява,
Да, в смисъл нещо нередно трябва по-скоро с негативна конотация да се говори за него при всички положения, а не неутрално или пък още по-зле поощрително. Да, ама ако почнеш да му размахваш пръст на този човек, който си е продал или е бил принуден, това вече корпоративния вот, примерно за да не си загубиш работата, има много хора в едно цехче. Ето, има едно хубаво градче до Благоевград. Там кмета от 30 години е кмет. И неговия син всеки път е шампион по преференции. Целият град гласува за сина на кмета, на Симитли. Така. И той последен е в листата на ГЕРБ и измества абсолютно всички, отива горе и всеки път става депутат. Ето срич. И в смисъл какво имаш преди? Хората там нямат избор. В смисъл, дори да му кажеш, вие тук не трябва да си продавате гласа, той ти казва, ако